Значи аз ви обещах хамак. Здравейте, първо да кажа. Юлиан Маринов и For Sales. Обещах ви хамак, ама не ви донесах точно хамак. Тук по принцип стои истински хамак. Даже съм го оставил да ви го покажа, просто сега съм го свалил. Това е истинския мой хамак. Чакам от For Sales да ми дойде един пак такъв хамак, но първо пристигна ей това нещо, което днес ще ви покажа. Той е люлка тип хамак или хамак тип люлка, не мога точно да ви кажа. Но сега ще го пробваме заедно за първи път. И очаквайте това видео да бъде и малко комично, защото, вижте колко яко нещо. Защото, обяснявам, купих въже, чисто много. Много яко. Хич не видях, че пише за 20 кг. Аз съм малко, съвсем малко над 20 кг. Така че ще видим какво ще стане. Тук имаме едно идеално място, където можем да го закачим. Това, което ще направя поне няколко пъти да го намонтая, пак след това ще видим как ще стане. Каква е идеята на това нещо? Като е вързано така, малко е височко, може би по-ниско, може би е така по-навън, за да не се удря в гредата. И човек ще може да си се не чак излегне, ама нещо такова и да се наслаждава на гледката. Пак казвам, тук в принцип има хамак и те двете няма да си пречат според мен. Но ще започнем от това, пък като пристигне другия хамак ще го покажа и него. Та може би около педия по-ниско, педия и половина-2. Сега, не знам това видео дали ще бъде тест на хамак люлка или ще бъде тест на въже, защото работата е малко рискована. Ще го вържа 2-3 пъти, пък да видим. Ако падна, искам задължително лайк на видеото. Иначе много хубаво въженце, 20 кг. 20 кг, къде отиваш? Какъв възел да направим? Първо можем да направим такъв, ако искаме. Ако има карабинер, ама нямам. Това ще е туториал как да вържем хамак, да? Тя го прекараме така. Сега най-мъдрото нещо, което мога да направя в момента е да го тествам, поне малко. Да му вярвам ли, да не му ли вярвам? Ще падна ли, няма ли да падна? Ще му повярвам. Вярвам сега. Прекарваме от тук. Така, всичко да е равно. И аз мисля, че тази височина е окей, за да може човек да сяда. Защото иначе ще стане малко прекалено високо. Това пък ще е някаква адската реклама на това въженце, ако пише 20 кг, пък издържи 4 пъти повече. Сега като вързвате хамак, имайте предвид, че не е добра идея да го вързвате на възел или нещо такова, затова аз правя малко по-специална панделка, която няма да се развърже. Дали ще издържи наистина? Добре. Това май ще издържи. Я да видим. Грешка, трябваше да е по-нависоко. Да, трябваше да е по-нависоко. Добре. Сега да свързваме. Тестовете са важно нещо. Да, по принцип е хубаво да тестваме преди да го вържем супер здраво. Те са го измислили хората, аз се опитвам да открия топлата вода. Взели го целехме този път. Ако го завъртим наобратно, има ли разлика? Май да. Май това е страната, до която трябва да се сяда. Ти да видиш. Сега ще ви кажа една работа. Това трябва да е много по-нависоко. Къде ми отиват краката така? Ей, не мисли този човек и не мисли. Така, това е най-високото, което мога да постигна за вас. По-високо не мога. И сега е момента на истината. Върза го да какво? Малко времето е просто. Много яко. Сядаш си така. Висиш си. Четеш си книжка, може да се облегнеш назад между другото. Така е направено, че това отзад е малко по-високо като че ли. За да може човек да се облегне и си гледам гледката. Това май ще се остане тук, не знам шефа какво мисли по въпроса, обаче май ще остане тук. Може човек и да се седи просто. Така, добре е, удобно е, ама най-яко е да се облегнеш. Най-яко си да се облегнеш. Сега, прилича на хамак, седно е така, трябва да седнеш, ама това не става. Тоест, ръката трябва да минава тук, гърба назад. И така. Като цяло точно по това време на деня, точно това ми се прави. Я да видим различни конфигурации. Добре, между другото, това дърво, което отгоре е супер удобно за ставане, защото иначе ще е малко трудничко. Абе, въжето издържа. Вие май не усетихте, но въжето издържа наистина. Сега, ако можете да го вържете малко по-нависоко, така че да стане на люлка, това ще е много яко. Просто аз нямам достатъчно място, ама ако се засиля, това видео да приключва ли скоро или още ви се гледа? Якото е между другото, че точно тая града реално продължава нататък и аз ако искам тук мога да вържа 5 такива
и да има място за различни хора да си седнат и да се висят. И да, яка работа, яко. Много ми хареса. Ако ви е харесало и на вас, оставям ви под видеото в описанието линкче към продуктовата страница в сайта на forsales.bg, оттам можете да си го закупите. Също така, ей тук някъде ще ви се появи и разгледайте и другите видеа с продукти за къмпинг, защото е време за къмпинг и за плаж. Имаме какво ли не. Съвсем скоро очаквайте и палатки. Аз съм Илян Маринов от forsales.bg и до нови срещи!